Намираме се в сърцето на Габрово и по-точно в любимия ни парк с мечето. Тук екипът на Дикси се зае с амбициозна задача – да върне блясъка на това прекрасно езеро. Първата стъпка беше щателно почистване и подготовка на повърхността. С прецизност и внимание към детайла отстранихме всички несъвършенства, за да създадем идеална основа. Пепела и остатъците от шлайфането бяха внимателно отстранени, за да се гарантира, че повърхността е абсолютно чиста преди нанасянето на следващите слоеве. След което беше нанесен специален грунт, който прониква дълбоко в порите на основата и осигурява максимална адхезия. Той се нанася равномерно и старателно. Следващия етап от реновацията беше полагането на хидроизолацията или така наречената полиурея. Покритието се нанася със специална техника и обучени специалисти. За финал добавихме цветно покритие, което не само придава естетичен вид, но и предпазва полиуреята от вредните слънчеви лъчи. Така изглежда напълно обновленото езеро, готово да радва всички ни с красотата си.